Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз рабска люлка люлее? Тос ли, що Спасителят прободе на кръста нявга зверски в ребрата? И от тос, що толкова сгоден ти пее, търпи и ще си спасиш душата? Той ли? Или някой негов наместник, син на Лайола и брат на Юда, предател верен и жив предвестник на нови тегла? За сиромаси, нов Кърджалиев, нова полуда, кой продал брата, убил баща си? Той ли? Кажи ми! Мълчи, народа! Глухо и страшно гърмят окови. Не чуй се от тях глас за свобода. Намръщен само с глава, той сочи на сган избрана. Рояк с котове, в сюртуци, фреси и слепци с очи. Сочи народът ти под от чело, кърва вселенът камък гробен. Кръстът е забит в живо тело, ръжда разяда глоскани кости, смок е засмукал живот народен, смучат го наши чужди гости, а бедният роб търпи. И ние без срам, без укор броиме време. Откак е в хомот нашата шия, откак окови влачи народа, броим и с вяра в той скотско племе чакаме и ние ред за свобода.